може. Да. Добре, че влезе с мен в кухнята да му обясним на Наско какво, как се прави, да нахраним балънче. Днес му първи ден при нас. Аз съм дошъл. Не съм закусвал дори. Че как? Ага, добре. Да, между другото, броколите са най-мразения зеленчук в света. Така ли? Ами не сте ли гледали? Видя, че във всички бебешки пюрета има броколи. Ами това е ужасно, защото те причиняват колики. Всички зелеви, кърфиони, зелеви. Очевидно не разбираш, след като експерти правят всички бебешки пюрета с броколи и с... Сигурно нямат деца. Нали сте гледали клипчета, където децата бягат, реват с броколите? И брюкселското зеле. Много са полезни всички зелеви. И кръстоцветни, и така нататък са много чушки. Мраза чушки. Айде да поготвиш нас, а не да обясняваш в Япония това е положението. Дори че баба не е закусна. Да, дори с отвращение ще ядем каквото плюс си сготвя. Плюс това само да кажа. Да. Трябва да идваш всеки ден да те храним добре, защото в петък трябва да имаш много сили и енергия, мисля аз. Нищо не ми каза преди малко. Да, така е, Гала. Аз винаги забравям да се рекламирам. Този път много искам да дойдете. На 17 юни в City Mark Art Center ще представим титанично нашето музикално шоу, в което всички умират накрая, но с мивка на лице. Да. А виж колко у петък, идеално. Да, да, да. Петък, ако не отидеш да гледаш титанично. Ти се хванеш вечния уикенд. Така, а сега... Да минаме към готвенето. Може. Може. С удоволствие. Ще си направим Гала днеска и ни протеинови хлебчета. Защо с протеин? Защото ще използваме протеиновото кисело мляко Скир. Което е много полезно, защото няма почти никакви мазнини, много е богато на протеини, а рецептата е изключително лесна и даже може и с пълнозърнесто брашно да се направи, но аз ще използвам в момента бяло, защото искам да са по-малко съставките, да е по-лесно на нашите зрители. А това мляко от смелени кози ли се прави? Защото е протеиново мляко и... Не. Първото то е от краве, но то се използва само суроватката, млечния продукт. Затова е по-богато на протеини. Сега разбрах, да. Да. Знам, че за хубавото кисело мляко е важно да има цвик и тогава там са едни от най-добрите бактерии за корема. Пиеш ли го или обикновено хората го изхвърлят и стежат водата? Пия го, пия го. А тя е хубава, го изхвърля. Така, започваме рецептата, като слагаме брашно с набухвата ви използвам, което е с бак пулвер, но ако нямате такова, може да използвате пълнозърното с бак пулвер, може да използвате бяло с бак пулвер и двете ще станат. Към него добавяме... Да си я запишеш рецепта, да може да направиш... Тя в момента жена ми гледа и записва, аз съм я казал. А вярно ли е, че за да няма дъх на сода... То няма сода тук. А, бак пулвера няма. Да, ама за да няма дъх, това ми е много важно, защото много мраз да ми мирише на сода нещо. Да, трябва да се смеси с оцет, с киселина, за да може да се угаси. Ами да, но пак зависи, ако сложиш твърде много, пак ще мирише. След това ще добавим малко самардала, тъй като много обичам пролет да ползвам тази подправка. Много е хубава. Страхотна е, но много сол слагат в нея. Много сол, да, ама... Еми, то е сол и... Да. Аз виждам. След това ще добавим малко... Какво? Чесън ли? Чувал за самардала. Сатана! Тъй като ще бъдат чеснови хлебчета. Я дай самардалата малко да я види, да я опита. Близни, ако искаш, малко си сложи на ръката и близни, защото тя е... Ние по нашия край му казваме... Как беше? Като сминдух. Не е сминдух. Това е нещо подобно като трева, малко като див чесън. Да, така има чеснов аромат. Има, много е хубаво за инфие. Умесваме си едно хубаво меко тесто, което много бързо се умесва. Няма нужда да го месим 5 часа. Добре. Тоест рецептата става бързо. Рецептата става много бързо. Надявам се. Кой има време днес да готви 8 часа? Не добавяш вода? Да. Освен милицата, която участва в черешката на тортата. Няма олио, няма... О, не, там нищо. Винаги се дъня. Но преди това сме се оговорили да си даваме по 10 точки, защото... Много хубаво, браво. Да. Забравям сол. Да. Ти готви ли вчерешката? Не, не съм още. Айде, колеги, моля ви се. Да. Гледай, кради рецепти вместо да викаш, айде, колеги, защото ако ще отидеш да се излагаш, вече си бил панелист, няма да го понеса. Не, аз като ако отида там, ще направя нещо, което мога. Няма да се правя на... Колегата, нещо, ще... ако можеш да правиш само килия с олио и червен пипер, няма да е много приятно представено. Обожавам да меся тесто от малка. Просто толкова как хубаво... се помниш, се месиш. Да, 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 гледах рецепти и откривах технологии. Разделяме го на две, тъй като рецептата е малка, но може да си увеличите. Намазваме съвсем малко зехтин, един загрял тиган и мятаме да печем. Баба ми правеше питулици, така ги наричаш. Питулици? Да, на същия принцип. Е, че интересно, беше... питулици не съм чувала. Така ги наричаше и бяха много вкусни. Така, след това продължаваме да, с... Питчица. Бургерите от гъби или нашите зеленчукови кифтенца, които ще сложим в сандвича. Да, любим кисело. Имам гъби, които съм нарязал просто наситно и съм задушил през тигана, за да изкараме влагата, тъй като не искаме водата да бъде в тях.
А, да. Това е рязане, да как малко... е станало направо, не ми на чопър може да го направите, ако добре. Не искате да режете, браво. Става пак много лесно. След това имам броколи, пресни броколи, тъй като сега са в тематиката. Много полезно, както казахме, много давай. Полезно. Тоест не са задушени, не са... Те от... Не, сурови броколи, защото по този начин, след като ги изготвиме, ще оставят един много приятна хрупкавина в бургерите. Ще сложим малко червен лук. А тук ме спечели. С лука ли? Да, обичаш. Много обичам. Е, слагаме ги дава, две яйца. Mm-hmm. Имам червен боб от консерва. Половината ще го сложим цял, другата половина ще я намачкаме. По този начин ще създадем още малко повече спойка в нашите кюфтета. Да. И текстура. И текстура. А всъщност са толкова вкусни, че... А всъщност тази рецепта от коя държава идва или ти си я измислила? От никъде. От никъде. Еме, това е виртуоз, бе, това е творец. Това не е просто някой... Не знам, може да е нещо традиционно, знам ли? Не. Това си е просто бърза, лесна, вкусна моя рецепта. Намазвам отново с малко зехтин. Така, добавяме пармезан. Питицулитата стават хубави. Питулици. И малко уорчестър сос. Добре. Накрая ще сложим пушен пипер. Ще придаде малко пушен вкус и ще стане много вкусно. И сега бъркане. И съвсем малко панко, тъй като трябва малко да спои и да поеме влагата. Хайде сега пак да ми обясниш панко. Трухи. Панко това е японска галета. Да, просто. Японска галета. Да, да. Ако нямате панко, разбира се, може да използвате и просто стар хляб. Натрошен само вътрешната част. Е, може си знаеш просто крайна сметка може и само галета, да. Добре, добре, добре. Умесваме. Във фурната ли ще ги печем? Може да ги направим и във фурната на 200 градуса, като трябва да ги завъртим на 10-та минута. Но може и на тиган. Аз обичам на тиган, защото хващат по-хубава коричка и стават много по-апетитни и вкусни. Добре, щом ти се играе. Много е бързо това, страхотно. Оформате ги на кюфтенца. Това е идеално за студенти. При петото ти участие в черешката можеш да направиш това. О, не, аз са вече... Колко пъти участвам? Не, два пъти. Само два? Два пъти. И чувството, че се тепте гледам черешка. Да, да. Много повтарям. А много ми е приятно. Не, наистина ми аз много харесвам като готвя. Там най-трудното е, че ядеш всеки ден. Пет дни. Трудно ти е. Трудно. Ами наистина е трудно. Аз ще идвам да ям ти го не, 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 ще ти стане лошо. Всеки ден е Коледа. Абсурдно и всеки се е приготвил. 5-7 степенно меню. Ао, 15 вида ръки. Това се оплачваш, ти беше с такива виртуози в кухнята. Е, да, бях. Но... Ами, е, от какво се оплака сега? Ами, не знам, тежко ми беше. Да. Така, вече има една изпечена питка и вече може да ги сгубиме. Питката намазваме с малко извара. Тъй като тя отново е ниско маслена, също е богата на протеини. Но изварата ако... си я смесил с нещо. Само с малко сол, тъй като тя е безсолна. Да. Но по принцип, ако намерите и коза извара, тя е още повече. Коза извара, аз още повече се върши. Казах ти смелени кози, казах. Да. Така. Ще добавим малко рукола. Да. Домат. Тук си запичам малко лук. Какво си запече? Лук. О, да, класически бургер, да, се запече. Истински, да. Е, жестока история това. Нали? Сега си доволен, че си закусил. Даже едно готово кюфтенце, тъй като тези още не са готови. Еми, добре, ще си ми благодарен много в края на тази седмица. Ще видиш. Диета съм. Да, и треньора ми сега, ако гледа, сигурно малко ще ме опрекне, ама как въобще не ми пука? Погледнете как изглежда това, ако се предложи в веригите за бързо хранене, ще е просто фурор. Абсолютно. Ще ви предложа в нашия стол сега, просто да ги пробвате. Ама, и в училищата... Тогава някоя кето рецепта да дадеш готино, защото много хора са луднали по кетото. Ти правеше май кето по едно време. Не, никога не съм правила никакви такива диети. Просто трябва да не ядеш. Да, смисъл, да, глад. Ако може... Еми, аз съм така. Това е, аз каня хора след хора. Я покажете вместо бургери нещо за култура, за изкуство, покажете. Но това също е изкуство. Ето, това искам да видя. Да, това е титанично с моите музиканти от кораба Титаник. Разбира се. Всички сме като в надгробни плочи. Вижте колко е хубаво. Петък, разбрахте. Сити Марк Арт Център. Ще ви побъркаме от смях и музика.
Да. Да. Мири, добре, че се случват такива неща, че вече май бюджета за култура. Има ли бюджет за култура? Ами, никога бюджет за култура не е бил истински културен бюджет. Да. Да, не културен е. Да. Затова предлагам, да, като протест... Искам, слушайте. Да, да подредим декорите на Орлов мост, да, и да започнем едни 24-часови представления. Ще сложим и седалки, да, и така най-добре ще бъдем чути. Защото... Блокираш Орлов мост, вреди се сцена, да, декори, декори, а ние зрителите седим там наоколо, да, някъде, да, и гледаме. Заедно ще чакаме протест до... от този не съм чувала, наистина. Да. Аз го предлагам сериозно и наистина... Да. А, реклама трябва да видим. Ай, гане, след това, да, Джина ще каже кога е подходящо време за протест. Винаги! Всеки ден. Всеки ден, казвам. Всеки ден. Да, хайде да започваме. Благодаря. Благодаря. Добре. Чакай да видя от коя страна да започне. А това дървеното яде ли се? Може ли малко хляб? Нали? Ой, voy a verte de nuevo.